What do you think happened to Georgi Markov? През септември убиха Георги. Защото казваше по радиото истината за България. На 17 юни почина мъжът ми. Аз загубих четири месеца двама скъпи хора. Не трябва да плача, не трябва да тъгувам. Защото трябва да живея за останалите живи и за паметта на Георги. Моля всички добри хора с добра воля да не допускат да и живеят други майки тази скръбна участ. Да видят сина си убит от наемен убиец на един режим. Вълнувам се, молам Господи.